Здравейте, дишащи магьосници! Това е ден 5 от пътешествието Дишам и играя, което означава, че дойде моментът да ви запозная с моята магическа дишаща топка. Къде ми е дишащата топка? Топката ми. Ето я! Добре! Тъкмо се изплаших, че ми няма топката. Сега е време да разберем как работи тя. Когато вдишвам, тя става голяма. Ето така, вдишвам. Топката ми става голяма. Когато издишвам, става малка. Вдишвам, топката ми става голяма. Издишвам, става малка. Също като моето и твоето тяло. Когато вдишвам, коремът ми става по-голям. Когато издишвам, коремът ми става по-малък. Всъщност, при вдишването, диафрагмата, която се намира ето тук под ребрата и прилича на малко чадърче, тя слиза надолу и избутва корема напред. А когато издишвам, тя се връща на мястото си и коремът ми става по-малък. С всяко вдишване, дробовете ми се изпълват с въздух. Разширяват се, а диафрагмата слиза надолу и избутва корема напред. С всяко издишване, диафрагмата се повдига нагоре и коремът се прибира навътре. Хайде сега да опитаме. Първо, само наблюдавай моята магическа дишаща топка, без да мислиш за корема. Но внимавай да не повдигаш раменете, когато вдишваш. Вдишвам. Издишвам. Вдишвам. Издишвам. Вдишвам. Издишвам. Усети ли как изведнъж стана някак по-тихо? И все едно умът започна да си почива и да се отпуска. Ето за това моята топка се казва магическа дишаща топка. Защото освен, че ни показва как да вдишваме и да издишваме правилно, тя помага на ума да се успокои. Дълбокото дишане успокоява и ума, и тялото. И можем да го използваме всеки път, когато изпитваме силни емоции, като например гняв, раздразнение или дори когато ни е страх. И сега виждам как ме гледаш учудено и в главата ти се заражда въпроса: какво да направя, като нямам магическа топка? Спокойно, имам решение. За да не си като мен и всеки път да се чудиш къде ти е дишащата топка, ние с теб ще направим една магия. Взимаме топката и си представяме, че тя влиза вътре в нас. Ето така. Пътува и стига чак до корема. Потъркай корема, намести я. И сега вдишвам и усещам как тялото ми се оголемява. Вдишвам. Коремчето се издува. Издишвам. Коремчето се прибира навътре. Вдишвам. Коремчето се издува. Издишвам. Коремчето се прибира. И последен път. Вдишвам. И издишвам. И сега продължаваме да дишаме. Вдишам леко, дълго и дълбоко. Рамене отпускам, те седят надолу. Коремчето издувам, после го прибирам. Дишам, дишам, дишам. Цялото ми тяло изпълва се с въздух. Усещам го в гърдите, диафрагмата, корема. Дишам, дишам, дишам. Дишам, дишам, дишам. Браво! Справи се чудесно! Това беше ден 5
От пътешествието дишам и играя. Днес, през целия ден, не забравяй да дишаш през носа и да напомняш на езика да седи залепен горе на непцето, защото това е неговото място за почивка. Чао! Пъстроцветен ден!